Оп! Добре дошли в новото ни видео, приятели. Днеска съм ето тук. Ако си уреже парцела, да се прилича на парцел, може да се виждат и по-хубави кадри. Стига, човек, кажи добър ден, уважаеми зрители. Сега добър ще ви ден. Покажа какво сме сътворили. Така. Не сме го сътворили още, в процес на обработка. На сътворяване. Да. Добре, по-точно докъде си стигнал, така. За тези, които не са разбрали, сега ще покажем докъде стигнахме с покрива, който съборихме. После видяхте докъде сме стигнали два етапа. Сега ви показваме третия етап, когато аз съм тук да ударя едно рамо на Мирко. А кажи сега за какво ще удреш рамо? Така, сега да покажем първо покрива, че той е по-интересен. Майстор, разказвай. Ти мина май си го вдигнал. Вдигнах го, направихме му куфар. Доизидах го още 1 метър, го вдигнах. Куфар му направихме от гипсов азер водоустойчив. 1,25 см. Един лист тежи сигурно 50 кг. Вътре с ватичка ли? Естествено. Има ватичка. Винаги задължително. Добре. И отгоре шапка бетонна. На какъв етап сме в момента? Особен етап. В момента са наковани летвите и слагаме обшивките. Това мушама ли се казва? И да, паромембрана. Паромембрана, добре. Тук сме затворили триъгълниците. Да, затворени са стени всичко, също с гипсов азер водонепропусклив. Или водоустойчив, или там както ще да се нарича. Някой каза, че циментов фазер се казва, защото тук не, било гипсов. Не, това е гипсов фазер. А кой го каза това, че циментов фазер? Има и циментов фазер, но това са две различни неща. Значи ако тоя лист, двуметровия гипсов фазер, тежи 40 кг, циментов фазер ще тежи 80. Добре. Нали, малко е безмислено да го вдигам на втория етаж 100 кг лист. Добре, и сега обясни аз защо съм тук. Е, тук има едни палета. Имат нужда от преместване. Добре. Те всичките керамиди трябва да влезнат вътре. Да, значи две палета и половина трябва от този край да ги сложим на къщата и три палета и половина от този край на къщата, за да може да сложим ей там скелето на малкото покръвче. Може би е оттам ще се вижда по-добре. Да, да, оттам ще влезем през съседите. Ще влезем и ще покажем покрива. Тук където е лука, силно се надявах по-рано да стигна до него, да може да съдействаш да го сложим, ама ще го измислим. Ето така изглежда покрива, приятели. Е, аз съм впечатлен. Не че съм се съмнявал, но изглежда много добре. Остава да се довършат обшивките, да се наредят керамидите, капаците, да се обшие комина, да се измаже, да му се сложи шапка и... И идваш при мен. Ами... Горе-долу, да. Добре. Страхотно. Нещо сега има ли да покажа? Нещо конкретно? А, от долната част от обшивките не съм сложил. А, я да видим от тази страна. То е затворено. Така, скеленце. Оп, тук две прозорчета. Ето. На другата страна оставихме врата. Да, тя се видя вратата. Добре. Тук няма обшивки. Пак да покажем капители. Добре. Обшивките сега ще ги слагам ви докато вкарвате керамидите. Да. От тази страна отдолу. И после има горна обшивка, но тя мисля, че трябва да я сложа след лука. Не, че не мога да я сложа преди това, ама предпочитам да я сложа след лука. Я от тази страна да погледнем. Тук ще се затваря ли отдолу с ламперия или няма? Не, няма. То си изглежда много добре и така. Да, обаче това с ламперията е много скъпо удоволствие. Така да кажа. Ето така. В смисъл, тия обшивки само като материали са 2500 лева. Обшивките тук, до момента? Да, само като материали, без уламите, без шапката за комина, без обшивката на комина, само и тия на стрехите отстрани. С луците и водостоците. 2000 колко? И 500 лева.
нали, тръби тук за надолу да се оттича, луците, долна обшивка, горна обшивка. Ще съвкупават ли някъде се оттичат? Не, оставаме ги, те там си имат. Само и това тук няма, него ще го отводниме така, просто ще пуснем една тръба малко надолу. Малко по-надолу, да, той е наклонен надолу, така че няма как да... Абсолютно. А тук си има вече? Да, те си къде има си? Изградена система, така да, да се каже. Просто ще подменим тези подцинкованите с ето тези тръби. Ето тези подцинкованите, после да ми ги вземиш на мен, ако ти ги даде човека. Ще ти ги взема, бе. Добре. Че аз имам няколко навещата, към които имам някакви идеи. Ако ти остане свободно време, може да си ги свалиш сега. А, добре. Та, тук е оставено за врата. Да. Нали? Вратата е 1,60 м, мисля, че стана висока, на 80 см широка. Добре. Еми, доста сте напред, нали? Да, обаче имаме проблем с напукването на къщата. Да, аз видях от друга страна, че си укрепил нещо. Въпросът е, че човека не слуша, ама той си от тях. Мой спре, който си иска. Да. Аз казвам, че не е окей да качваме керамидите, защото къщата има нужда от укрепване. Mm-hmm. Но човека казва, че за него няма да има проблем, така че качваме керамидите и да има проблем, си е негов проблем. Тук си го има вече черно на бяло, че си му го казал. Добре, само искам да погледна и отпредам навещето. Онзи, дето съм укрепвал, беше най-зле, той се беше отчепил, нали, в двете посоки, имаше половин сантфуга и затова го подпряхме, което се предполага, че гредата там е поизгнила. Но, чакай да го покажем и това. Покажи моите способности на заварчик. А, тук Моника не ти вика заварчика, заварчика, ето не е случайно, тук си го зашкурил, фанал си го в гредата. Тук сме сложили някакъв винкел. Винкел е 8 на 8 см на 6 мм дебел. Добре, това е. И са пуснати шини 5 укрепване. см, 5 мм дебел. Добре. Тук ще се измаже. За момента сме запушили само големите дупки. Искаш да кажеш сега, че тук това се е получило? Не това. Ами, кое се е получило? Ами, по принцип това целият ъгъл беше... се отчепил. Добре, ти какво препоръчваш? Как трябва да се процедира в такъв? Значи, когато е случай като този, къщата е дървена, да, което разбрахме много късно, но както и да е, тук в момента имаш града 14 на 14. Ага. Тая града гаранция е изядена от боболечки много-много отдавна и няма тази функция, която трябва да има. Идеята е, че за да се подсили, да не се разваля и да се прави наново и така нататък, тук трябва да има винкел, който да е 15 на 15 см, на 6 мм дебел, отдолу до горе, и този ъгъл, с ония ъгъл, долу и горе, да се вържи с шина. Yes. Цялата да се направи в една рамка. Той ъгъл с ония... Да са опаянти. А, така. С широк, голям винкел и дебел. Да. За да се вържи, да не дава на къщата да се разчекне. Защото ето мога да покажеш сега тук какво се получава. Аха. Нали, ето има много, които са по-дребни. Значи пукнатината почва от тука. Аха. Върви така по целия диагонал чак догоре. Искаш да кажеш, че според тебе вътре тухлите са се разместили, така ли? Абсолютно. Няма как да се спука къщата без да се размести нещо. Аха. Нали, ако се загледаш така, има доста нови пукнатини. Значи тая е оправена и в момента се е разширила. И така нататък, и така нататък. Ето тук също виждаш, има нова пукнатина. Нали, някои са стари, мазани са преди време. Ето виж сега тук като ъгъл отдолу, как се е сцепил. Да. От тази страна не е. Там имаше проблем. Ето тук виждаш, това е мазано. Това е мазано и пак е спукал. И пак се е спукал. Да. Мисъл, още повече се е разпукал. Ако се загледаш над прозорците, над всички прозорци има пукнатини изобщо, нали, къщата е тръгнала да се разчеква. И притеснителното тук е, че това се случва преди да сме сложили керамидите. Да. Сте сложили керамидите. А като качим керамидите, това ще са още ни 3-4 тона минимум.
И ма съмнява, че много по ще ускорим процес с напукването и така нататък, но човека каза, че няма проблем, ще издържи. Преценил риска. Да. А, добре. Не слуша, ама проблема си е лично негов. Аз съм казал какво трябва да се направи, за да стане както трябва и да няма притеснения, защото като се вкопае това винкел, като се грундира боедиса, после като се направиш изолация отвън, като и се оставя вътре като конструктивен елемент, да върши си работата, не се вижда и всичко е прекрасно. Той дали от гледна точка на грозотия не иска да го прави? Не. Или от средства, защото това няма да е в това. Ми предполагам, че заради средствата, но въпреки всичко, според мен е по-важно да се направи това, отколкото да се качат керамиите горе. То в момента, като сме на обшивка, в момента не вали горе, нали така? Да, да, мембраната слага, сложил ли съм, няма... Мой да. Една година да седи така. А при мен няма така мембрана, при мен е вуалит ли, как се казва това? Да, това трябва да се махне това нещо, защото на третата, не. Максимум петата година почва да става на дъвка. Косми. На косми става, като вестник се едно. Стар вестник, не ли знаеш как се къса? Да. Тука има, тука няма, стават едни язви парчета. Виждал съм ремонти с зеблен чувал. Където е скъсано, слагат зеблен чувал. Което е пълно безсмислие, ама както и да е. Добре. Това е друга тема на разговор. Сега, понеже шефката си е тука, да. Госпожата е тука и не искам да я притесняваме, аз искам да покажем навеса от вътрешната страна, как е станал, защото според мен е станал много добре. Само да кажа. Ей, тези всичките обшивки сега трябва да ги преместим и там отдолу. Така, да, това е хубаво, защото после ще пуснем хиперлапс. Местим да. Обшивките надолу. Да, е там да се съберат всичките обшивки. Аз ще се ще отворим тази врата. Uh-huh. Ще я разкачим. Тук ще се вкарат две палета и половина. О, аз това си мислех, човек. Викам, как ще сложите, викам. Тя се отваря навътре. Не се отваря навътре. Разкачаме с козия крак. Ама нямаше като ги разтоварваха. Е, това е хитро. С козия крак сваляме вратата и такова. Аз им казах след вратата, а те са чули пред вратата и викам, както и да, ще се оправим. Не е проблем, нали? Ужас. Разкачаме вратата, вкарваме я тук. Защото скелето после ще е тук и то скат ще се качи от тук. Добре. Там са повече керамиди заради малкото навесче. И нали, там трябва три палета и половина. Добре. Ето го желязко. Дай скиптъра на желязко да го разпитам. Той също не е виждал. Да. Там не го гледай това. Само добре. Говори. Да. Харесва ли ти кое направил, Миро? Да, много. Добре се е получило, честно казано. Прекрасно е. Ти съдействаш и през по-голямата част от процеса, обаче и го остави малко сам. Да, нямаше как. Бая работа е свършила. Да, бая много работа е свършила. Смисъл, високо е, неудобно за сам човек. Абе, Миро е нинджа. Нинджа, нали? Да, нинджа, наистина. Ева лама. Не съм виждал до сега сам някой да се справи така добре. Такъв майстор, викаш, не си виждал? Не, работил съм с много хора. Еми, добре. Сега се захващаме да местиме някакви работи, приятелчета. Трябва. Майстора, покажете ми отвътре и да работим. Кое? Дай да видиме. Дай му скиптъра на него. Приятели, това видео спира до тук. На членовете вече могат да се насладят на двучасовото видео, като Дидо ще се постарае всеки ден да го разбива на порции, за да го пуска за вас, които не сте членове. Но не обещава. Ако има време, ще го направи. С удоволствие. Благодаря, че гледахте и че продължавате да гледате. И до скоро!